Единственият в България музей на хайдушкото движение привлича десетки посетители. Той е посветен и на легендарния Делю войвода, за който се пее в песента «Полетяла в космоса». Автентично облекло и въоръжение представят времето на войводата. Тук впечатление прави пушката Бойлия. Затова се казва пушка Бойлия, защото един бой, тя е около 170 см. Тези преднопълнените пушки са безнарезни и за да бъдат дългобойни, трябва да бъдат по-дълго самото дуло. Тя стреля около 300-400 метра, за разлика от другите, които са на 100 метра, 50 до 100 метра. И стрелеца наистина трябва да бъде обучен, доста добре обучен в тази връзка. Експонатите са свързани с местния фолклор, богат на песни, които разказват за живота на Делю, за закрилата на местното население, за любовта му с красавицата Гюлсюме. Хората вярвали, че Делю куршум не го лови и за да го убият на турците се наложило да излеят сребърен куршум. Имаме, разбира се, в експозицията и примерно леяне на куршуми с кълъп от ултрабазик камък и, разбира се, още едно на едни клещи, така наречени клещи за леяне. Двата способа. Най-важното е, че той е ултрабазит, той е на около 200 години и може да допуска, че бил точно такъв кълъпа. Златоград е известен и с кафето, на което дори има посветен специален празник. Заповядайте, това е въртяното кафе. Един късмет и една бисквитка, да ви е вкусно и сладко. Благодаря. Много вкусно. Гъсто и ароматно. Още за това как се приготвя кафето и за други интересни места в Златоград, очаквайте в предаването «Пътувай с нас» по телевизия ЕТВ.